Господин Първанов, здравейте. Здравейте. Нов път ли ще има за АБВ? Политически или нещо ново предстои? Не. Нека да не сме прекалено претенциозни с целите, които си поставяме, но очевидно, че България трябва да тръгне по нов път, че трябва да има промени на политическия модел, защото всяко фризиране, всяка нова премяна да обявяваме за промяна, отдавна е отречен като политика и като резултат най-важното. АБВ ще се опита да даде някакъв принос в търсенето на едни такива нови параметри. Казвате нов политически модел. Това означава ли, че лидерите от прехода до наши дни трябва постепенно да се оттеглят от сцената и да дадат път на новите? Няма да дава макъл на другите лидери. Всеки решава за себе си. Аз показвам. Това е един знак от моя страна. Не казвам пример, защото би звучало много претенциозно, какво трябва да се случи. Крачка назад, каквото можем да помагаме, ако от нас има нужда, ако това преценят новите ръководства, но очевидно, че промяната трябва да се случи. Аз виждам много кадърни млади хора. Не може да ги чакаме до 40 години, за да узряват. Аз съм влязал на 30-ти на години в политиката, не съм бил най-подготвен, но то времето, практиката учи. Обаче има един друг проблем, че политиците понякога се оттеглят, обаче остава сянката при вземането на решения. И това нещо много ясно си личи в българската политика, ако щете от едни 25 години, ако се върнем назад, до сега. Ако имате предвид стремежа към менторство, към налагане на решения, това при нас няма да се случи. Нямам такива намерения, още по-малко амбиция. И най-сетне виждам, че младите хора могат да вземат решенията сами. Дори когато сгрешат, нека да сгрешат сами, да се поучат, защото така се става политик. И аз не съм бил безгрешен. А вие защо си тръгвате от политиката? Кое наложи това? Днес, тези дни, във всеки случай, аз правя 25 години в политиката. Това е четвърт век. Страшно много. Говоря за оперативната политика. Аз не съм имал един ден свободен извън тази политика. Това е прекалено, аз го чувствам и в личен план, но по-важно е друго. Моята епоха в политиката си отиде. Защо си отиде идеализъм, господин? Моля? Защо си отиде този идеализъм, с който... Не бих казал така... само идеализъм, но имаше правила. Аз съм го казвал многократно. С Иван Костов ние сме водили много тежки битки. Но Костов е легитимист. Костов е човек на закона. Той, когато те удря с закона. Гоните по устав, както се казва на военен език. Тук няма такова нещо. Тук става въпрос за мръсни игри. Тук всеки си прави подли правилата. И затова аз мисля, че младите хора са в състояние да отрекат не, ами отричайки този нов порядък, който се наложи последните години, да създадат един друг климат в българската политика. Къде трябва да започне промяната, защото това е много важно? Ето, вие вече ме вкарвате в политиката на менторство. Няма да давам макъл. Ако се наложи, ще се изкажа някъде по принцип, но младите хора нека сами да преценят откъде. От тук нататък с какво ще се занимавате? Ще се занимавам пак с политика. Mm-hmm. Аз ще помагам, защото писането на платформите, убеждаването, обиколките по регионите е работа, която аз мога да върша. Но ще върша не за себе си, а за другите. Но нов председател ще има АБВ. Така ли да ви разбирам? Категорично, да. Добре, благодаря ви за това интервю. Георги Първанов, а знаете предаването Патерински лайф. Опитахме се на крак да превърнем политиката с 25 години назад, но такива са нещата. Има и оттегляне, има и политика, която винаги е в името на хората и в името на суверена. Останете с нас. Здравия разум надделя. Президента остава сегашното правителство в оставка, но да, предсрочни избори. Какъв е въпрос? От тук нататък това ли беше правилният вход и
тези предсрочни избори няма ли да произведат някакъв резултат, който да е по-различен от досегашния или напротив? Може би от конституционна гледна точка най-прецизният вариант е сегашния състав на правителството в оставка да получи статус на служебно правителство, тъй като в противния случай наистина политически не е целесообразно нито да се излъчва правителство за няколко седмици, нито то след това да се променя съществено. На предсрочни избори обаче БСП Лява България ще покаже ли това, което показа на президентските с инициативен комитет, или нещата са коренно различни? Има връзка между двата избора и това, че времето между тях не е толкова голямо, прави тази връзка по-тясна. Но това вече е една тематика, която мисля, че трябва да бъде обсъждана не заради темата за следващото служебно правителство. Смятам, че самия състав на служебното правителство и неговите ангажименти, колкото и те да са ограничени поради естеството му, също може да окаже влияние върху това как хората ще възприемат управленските му действия, как ще сравнят досегашното с следващото служебно правителство. Тежка ще е мисията на генерал Радев веднага със стъпването в длъжност да състави и служебен кабинет? Да, най-тежката, защото при оставка на правителството, той едновременно трябва да формира изцяло служебно правителство, да насрочи избори и да се вземе с тяхната подготовка, така че няма по-труден начин за встъпване в длъжност, тъй като още от първия ден от този факт той ще трябва да се вземе с всички важни дела в държавата и върху него пада най-голяма тежест. Поне такова е намерението в партията, че няма да давате кадри за служебен кабинет. Партията има ръководство и тя може да се изказва, нали? Така че това беше заявлението. От тук нататък вече е интересно да видим какъв ще бъде този състав в политическо и професионално отношение. Тежки дни ни предстоят в БСП, предвид и това, което се предлага за мандатността в партията. Ще има ли обновление така в листите? То не пречи да има значително обновление с или без промени в устава, така че според мен не трябва да се робува главно на формални критерии, но това е вече друга тема, която предстои по-нататък да се обсъжда. Февруари месец. И не искам сега, нали, да навлизаме в тази тематика, да се съсредоточим върху това, което непосредствено предстои с приключване на работата на този парламент и започване след нова година на работата на служебното правителство. Понеже вие сте юрист, мислите ли, че мажоритарният вот ще се случи за... Кога, до новите избори? Да. Разбира се, че няма да се случи, ако някой ви говори обратното, значи просто ви подвежда. В случая няма време за това, не виждаме достатъчно съгласие, така че според мен имаше опити да се покаже, че живота на този парламент се заслужава да бъде продължен, за да се направят съществени промени в избирателната система. Това няма да стане, така че най-вероятно изборите ще бъдат проведени по сега действащия изборен кодекс. Защото едни сценаристи, които и участваха в референдума, обикалят с една карта на България, разделена на 231 района и 9 района за чужбина, и казват, че този законопроект трябва да се случи. Те законопроектите не се случват, а се приемат. Случват се природните събития, ние не сме изправени пред такова, т.е. необходима е воля и достатъчно подкрепа, за да се приеме или да се отхвърли някакво предложение. Така че за мен наистина беше по-добре следващите предсрочни парламентарни избори да се проведат по нова избирателна система. Това вече е въпрос, който различните партии и техните парламентарни групи могат да разискват, но това няма да стане, така че в случай няма нужда да влизам в ролята на коментатор, още повече на действия на други хора, които не определям аз и които имат правото на своите инициативи, на своите предложения и на своята оценка за това, което става. Има ли риск, ако сега не се приеме, просто никога да не се приеме това искане на близо 2 милиона и половина българи? Трудно е да направим категорична прогноза, но по-вероятното е натиска върху следващия парламент да се усили и то може би още от началото на неговата работа, така че няма как тази тема просто да бъде загърбена. Вероятно ще трябва да се решават както най-тежките и важни проблеми на управлението, така също и да се намери определен отговор на резултата от референдума. Последно да ви попитам, при мажоритарен вот малките партии ли няма да участват и да имат представителство в парламента? Поначало мажоритарната система носи повече рискове за малките партии, но това е само при някаква стандартна ситуация.
у нас степента на недоверие към политическите партии, било то по-големи или по-малки, на високи нива. Проблемът е дали могат да се появят заявки за нови участници, за нови партии или коалиции в следващите избори, тъй като има причини, които не се дължат на избирателната система, поради които някои от сегашните партии в 43-тото Народно събрание е много вероятно да отпаднат от следващото. А вече оттам нататък, как ще се отрази на различните партии, пак ги казвам, тези прогнози са много условни, защото ние се намираме в стандартна ситуация, която поначало дава повече шансове на най-големите партии, за да получат подкрепа и да спечелят мандати при мажоритарна система. Следващото управление май изглежда да е коалиционно. Въпросът е дали ще стигне до това, до което много се говореше, че ГЕРБ и БСП могат да управляват заедно страната. Не, няма да правя сега прогнози. Въпросът е, че ние се намираме в един кръг, от който трудно излизаме. Все още не се вижда толкова категорична заявка, която да даде на някои от партиите убедителна самостоятелна победа, но когато няма такива ангажименти, които да открояват категорично партиите една спрямо друга, то тогава това ще се превърне в обяснение, че трябва да се търсят някакъв вид коалиции. Какви ще бъдат тези коалиции? И това вече ще зависи от състава, от конфигурацията на следващото Народно събрание. Така че аз предпочитам ние да поемем не просто словесни, реални, но амбициозни ангажименти, преди всичко в областта на икономиката, доходите и сигурността, и по този начин да стане по-лесно формирането на правителство и изпълнение на тези ангажименти. Защото една от хроничните слабости на българския политически живот е, че тези, които печелят изборите, създават значителни очаквания, а след това в периода на управлението обикновено ги разочароват. И всъщност края на това правителство е поредното потвърждение на тази констатация. Понеже знам, че не е във вашия стил, но БСП лява България, ще има ли повече депутати от ГЕРБ в 44-то Народно събрание? Това е целта. Според мен има реална възможност БСП поне да удвои своето представителство в следващото Народно събрание, а това включва възможността да бъде първа политическа сила. Но с какъв резултат, това според мен ще зависи от политиката, която се предлага, от способността най-важните ангажименти да достигнат до хората, дали те ще имат достоверни изразители и носители и всъщност в какви условия ще се проведат самите избори след няколко месеца. Добре, благодаря ви за това интервю. Янаки Стоилов, а знаете, предаването е Патерински лайв. Тук търсиме анализът, който се случва на момента, защото само това определя дневния ред на политиката. Останете с нас. Какво стана сега? Оказва се, че мандат няма да бъде реализиран от Съюза на демократичните сили и Реформаторския блок 2 след 19 години. Отиваме към предсрочни избори. Безспорен факт. Това, което мога да кажа, е, че направихме искрени усилия, с всички сили се опитахме да съставим правителство, защото твърдо вярвахме, че това е по-добро за страната. Къде не се разбрахте? Формалният повод са пенсиите, за който, въпреки че дълбоко съм убеден, че не пенсиите се препъни камъка, не може 150 милиона при 40 милиарден бюджет да са пречката да се случи правителството. Според мене, в ГЕРБ надделя крилото, което не искаше да се състави правителство. Правилно ли ви разбирам, че искахте патриотите извън кораба? Не, абсурд да сме искали патриотите извън кораба. СДС и блока се опита да направи всичко възможност да има правителство. Даже в СДС приехме аргументите на блока за повишаване на минималната пенсия в разумни граници. Говоря за ГЕРБ и Реформаторския блок да съставят правителство без патриотите, защото това с пенсиите се оказа, че най-вероятно се говори за популизъм. Това нещо не може да се случи. Няколко патриотите Горанов каза. Патриотите отстъпиха доста в тези си искания. И в крайна сметка това беше възможно за бюджета да се постигне, което те поискаха. Затова аз считам, че основната причина да не се случи правителство не е в патриотите, а по-скоро в едното от крилата на ГЕРБ. Иначе господин Цветанов искрено искаше да се случи правителство и твърдо вярваше в тази кауза. За мен там надделяха господин Горанов и господин вицепремиера Томислав Дончев. Защото си спомням господин Марков едни думи на Горанов, който каза, че Борисов, ако увеличи пенсиите, трети мандат няма да види.
Значи ние сме далеч от мисълта, че пенсии трябваше да стигнат до 300 лева. Разберете, че ставаше дума за 150 милиона годишно. 50 милиона ще изхарчим само на изборите, бе хора, и толкова са само едни. Ако са два, 100 милиона ще изхарчим само за избори, ако не може да се стави правителство в следващите парламентарни, което е много вероятно. А не мислите ли, че влязохте в играта да бъдете пиар точно на Обединените патриоти, вие от Реформаторския блок, ако щете условно да ви наречем Реформаторски блок 2? Защото патриотите каквото поискаха, всичко им се случи. Говори и за задължителното гласуване, това също налява в тяхната мелница по време на президентските избори и така нататък. За секциите до 35 в чужбина. Дълбоко не съм съгласен. Пиар сме правили, т.е. не искахме пиар, искахме единствено доброто за държавата. Ако може да се говори за пиар, т.е. ние винаги се борим, той да е в полза на Реформаторския блок. А въобще не приемам, че сме играли подобна роля. Какъв беше другия въпрос? Защо такова усещане остана и в крайна сметка, след като отхвърлите това нещо, защо не направихте правителство само с ГЕРБ и Реформаторския блок? Защото математиката и то е елементарната математика, просто наука. Просто не излиза само нашите гласове, плюс гласовете на ГЕРБ да направим сами правителство. Но щяхте да имате подкрепа от Европа, сестрински партии, ЕНП, правителство, което да стигне с един хоризонт до председателство. За съжаление, сестринските партии не могат да гласуват в българския парламент и пак не излиза математиката. Ние да декларирахме, че ще направим правителство в рамките на сегашното мнозинство. Тоест, да не пречите да бъде пак само коалиционно, в смисъл изпълнителна власт между ГЕРБ и Реформаторския блок, но ни трябваше парламентарната подкрепа на патриотите. Окей. Okay. Но защо не им казахте, след като толкова много искате този парламент да излъчи второ правителство, отстъпете за тези пенсии, а не да се опитват да вземат българските пенсионери на едни следващи предсрочни? Значи ние се опитвахме да убедим и колегите патриоти, и колегите от ГЕРБ, че на всяка цена трябва да се опитаме да направим това правителство. Разбира се, на всяка цена не е точно дума, защото не може на всяка цена да правиш правителство. Ние също нямаше да отстъпим за повече от 10% на увеличение на пенсиите, защото съзнаваме, че променяме формулата и разбиваме пенсионната система. Но патриотите, според мен, много намалиха исканията си и беше възможно да се постигне съгласие. Да, но не връщат крачка назад. Казват нещо и до последно го гонят. Не се прави така в политиката. Аз не съм бил в последните преговори, защото не съм специалист за пенсиите, но виждах как колегите правят усилия. Намаляха своите искания, но както и да е. Защото сигурно ще се съгласите да изчерпим тази тема. Много е лесно да искаш и да си извън изпълнителната власт. Това съм на 100% съгласен. Според мен патриоти трябваше да поемат по-пряка отговорност за управлението на страната при положение, че са част от парламентарното мнозинство. Беше хубаво, между другото, ако състави нов кабинет, да влезете с министри, защото, за да се носи отговорност. Не може и якичката постоянно да е бяла. Това съм 100% съгласен. Вижте, не трябва да се търси вина. Беше направен искрен опит от страна на всички екипи да се състави правителство. Аз съжалявам, че господин Борисов в крайна сметка размисли. Дайте, понеже това ще остане за архива, дайте имената, които се спрягаха за министър-председател, освен това на премиера Борисов в оставка. Не, няма да ги дам тия имена, защото вече не е коректно, след като казва се е приключил. Но бяха ли министри от кабинета на Борисов? Имаше другите? И такива. Господин Лукарски, били се навил? Ако искате изброите ми 16 имена на министри, аз ще кимам и ще казвам да, не топло студено. Няма да стане, просто няма да ви кажа имената, не е коректно. Добре, Реформаторския блок, съдбата му каква ще бъде? Най-вероятно ще се разцепите. Няма повече на какво да се цепим Реформаторския блок. Имаме едно напускане на господин Кънев, което мен много ме притесняваше, но виждайки последните две проучвания, се оказа, че не е трябвало за какво толкова да се притеснявам. Категорично дават проучванията, че влизаме в следващия парламент, но не е това най-важното. Най-важното е да влезем подготвени със съответните политики за доброто на България. Както казва господин Христов, имате едни 500 000 гласа, които гласуват за автентичната десница, а не гласуват за ГЕРБ. Ако са 500 хиляди, ще почерпя. Мисля, че са по-малко, но са достатъчно, за да влезем в парламента и да ни се чува думата. Аз мисля, че се държахме изключително адекватно последната седмица и показахме, че сме загрижени за страната. Значи виждате, че на предсрочните избори ще имате добър резултат. Реформаторския блок при всички случаи ще бъде в парламента. Не мога да гадая за резултата, искрено се надявам да е добър. Този път какво обаче? Преди видяхме, че реформите не се случват, когато сте в коалиция.
О, напротив, много реформи се случиха. Аз смятам, че правителството беше успешно. С много малък успех. Дейността на парламента също беше успешна от наша гледна точка. И не само от наша гледна точка, от приятелите от Европа, които ни вие цитирате непрекъснато, също ни дават висока оценка. Именно затова вярвахме, че е възможно да се състави ново правителство и да продължи политиките на старото. Много от реформите се случиха. Вярно, не по начина и с бързината, която си го представяхме, но така е в коалиция. От тук нататък ни чака само това. Коалиционни формати. И ние СДС и РБ показахме, че имаме коалиционна култура. Това е бъдещето. От тук нататък ще се правят много компромиси. Как обаче ще се справите с популистите, защото те са основната заплаха за реформаторския блок, ако не прескочи бариерата? Не виждам връзка. Ние нямаме вече. Останаха ни толкова хора, че те са в една съвсем друга социална и интелектуална графа на обществото. Не мисля, че ние ще загубим в посока на популистите вод специално при нас, но е факт, че това е проблем за цяла Европа. Популистските формации набират сили и не се знае колко страшно може да стане в този смисъл. Понеже интервюто става много откровено, да ви попитам, защо хората да не гласуват за ГЕРБ, а да гласуват за вас? От реформаторския блок. Ами защото в последната седмица реформаторския блок показа, че е готов да жертва партийния си имидж, защото бяхме атакувани безумно много като службогонци, като жажди за власт, но бяхме готови да направим това за страната, докато ГЕРБ не стигна до края. ГЕРБ не беше готов да направи компромисите и да жертва партийния си имидж, за да постигнем съгласие и стабилна България. Дума срещу управление. Така стояха нещата. Което въобще не значи, че не може да се партнираме с колегите за в бъдеще. Аз пак казвам, екипа, който преговаряше от страна на ГЕРБ, много искрено искаше това да се случи. Господин Цветанов положи всички възможни усилия. Ама вие за мажоритарния вод няма да отстъпите, господин Марков. И нещата май вече вървят към тотално разделяне и разграничаване. Мажоритарният вод не може да е разделителна ивица, която да ни прати в два крайни различни спектъра на политическото пространство. Безспорно имаме различни позиции, безспорно всеки от нас ще упорства за собствената си позиция, но това не може да бъде препъни камък за бъдещо партниране. Благодаря ви за това интервю. Благодаря. Се надяваме, че нещата ще се развият. А вие знаете, предаването е Патерински лайф. Гледайте ни по канал 3. Господин Михов, кое се оказа сега, препъни камъка да няма второ правителство? Това, което ви искахте вие, пенсиите ли? Това ли се оказа? Препъни камъка се оказа категоричната и неподлежаща на диалог позиция на ГЕРБ, която заложи партийните интереси пред стабилността на страната. И ако се вгледаме в историята на тази криза, именно най-голямата парламентарна група стана източник на нестабилност след загубените президентски избори, които нито конституционно, нито политически диктуваха необходимостта от оставка на господин Борисов. В този смисъл всичко останало е последица от категоричната позиция на ГЕРБ, че няма да участват в формирането на правителство и че в този парламент нов кабинет не може да бъде излъчен. Обаче остана едно впечатление, че с исканията на Патриотичния фронт и в последствие на Обединени патриоти всъщност много започнахте да си дигате цената, правителството всъщност тези негативи отиват именно в него, защото вие не участвате в изпълнителната власт. Когато се води една коалиционна политика, тя трябва да се води въз основа на определени принципи, така че и двете страни или трите страни да имат полза от тази политика, защото в противен случай нямаме договор, нямаме съгласие. Защо ГЕРБ твърдят? Сигурно е така, че активите са останали в полза на Патриотичния фронт и пасивите са останали за тях. Трябва да задавате въпроса за тях, но очевидно това е самопризнание за лошата коалиционна. Очевидно това се случи, защото с исканията, които направихте за задължително гласуване и за до 35 секции в чужбина, всъщност това направи резултата ви 15%. Не може да го скриете. Аз мисля, че последователността в позицията на Патриотичния фронт откроява това обединение спрямо всички политически формации, които са шествали на парламентарната и политическата сцена в последните години. Ние не отстъпахме по тези въпроси, ние не отстъпахме и по въпроса за пенсиите, нека така да го нареча. И нека да припомня кои бяха двете ни основни искания. Индексация на пенсиите, което не е правено от 7 години, и вдигане на минималната пенсия
към прага на бедността, ние бяхме диалогични, ние предложихме няколко варианта. Ние на няколко пъти поставяхме пред ГЕРБ този въпрос, спомнете си, между първия и втория тур на президентските избори. И до ден днешен ние стоим на тази позиция, че трябва да се направи нещо, за да се запълни голямата пропаст между народа и властта, и това нещо се казва грижата на властта за народ. Първото нещо, което ние предлагаме, за да се преодолее тази пропаст, е да се направи за най-бедните и най-възрастните хора. Това са хората, които получават минимални пенсии. Не се ли притеснявате, че могат да ви обвинят в политически тарикатлък, заради това, че вие се насочвате именно към 2 милиона пенсионери, които само да им кажеш, че искат пенсията да се вдигне и те са готови да гласуват? Ако това е някаква висша форма на прозорливост, това е ласкателство за нас. А ако другите по-умните, по-красивите и по-талантливите не го правят, задавайте въпроса, защото не го правят. Аз пак ще кажа, една власт се обезсмисля, ако не работи в полза на своите граждани. Mm-hmm. Това е нашата позиция. От тук нататък обаче вие отивате на предсрочни избори, както и всички избори, други. На избори като на избори, на война като на война. Да. Шеговито казано. Добре, но на изборите очаквате, че ще имате по-висок процент или напротив, че процентът ще слезе надолу при парламента? Очаквам, че много хора ще се убедят, че зад нашите думи вървят нашите дела. Те ще ни повярват и се надявам резултатите да покажат тази надежда. Аз лично не се опасявам. Даже ще бъда изключително спокоен в тази предизборна кампания в моя Великотърновски избирателен район. Очаквате ли отново управлението да бъде коалиционно, да има управленско мнозинство, което всъщност да решава съдбините и законите на страната? Безусловно, следващото управление ще бъде коалиционно. И в коалициите няма нищо лошо. Коалициите, това са тържество на съгласието. Еднопартийното управление винаги води до прекалена свобода на управляващите, а най-свободната власт, това е тоталитарната власт. Ето защо всички обвинения срещу коалиционност, коалиционно управление всъщност противоречат на основните принципи на демокрацията. Ако друга партия спечели извън ГЕРБ изборите, готови ли сте да влезете в коалиция и с нея? При тези обстоятелства няма да гадая какво ще стане, но винаги ми идва на ум един цитат на апостола на свободата, дякон Игнатий Васил Левски, който в едно писмо казва: ние от дявола помощ не отказваме, но си имаме начертание. Мисля, че в това се изразява цялата политическа логика на едно държавническо поведение и на една политическа отговорност. Добре, благодаря ви за това интервю. Весели празници на вас. Доцент Милен Михов, предаването Патерински лайф. Търсим и говорим за политика.